Да, не обръщам внимание на тези спекулации, защото се пишат много неверни неща, така че за мен е така било несериозно това, което се пише. Аз много добре знам какво в момента е ситуацията при мен, каква е ситуацията. Знам, че имам договор за още 2 години и няма как да го прекъсна този договор. Надявам се с точните правилните хора в ръководството на Левски сега да намерят правилния изход и правилната пътечка, за да може да изведат Левски там, където заслужава. Аз съм убеден, че това нещо ще стане, но според мен ще трябва време, няма да стане толкова бързо. Да, няма да правя реклама на Павката Колев, достатъчно добре го познавам, ние сме приятели с него, убеден съм в неговите качества и възможности и затова спирам с рекламата. Гошо също го познавам добре, работили сме заедно, така че мисля, че той има качества и възможности, той го е доказал, разбира се, през годините, няма какво да им правя реклама на тези хора, просто CV-то говори достатъчно добре за тях. В футбола нещата не стават веднага с магическа пръчка, трябва просто време, трябва просто търпение от страна и на фенове. Аз мисля, че феновете на Левски доста са изстрадали през тези 10 години, така че имат още малко търпение да видят отбора си в друга светлина.